припомним, че именно след подобна размяна на позициите, само че между Мартин Петров и Йовов падна гола във вратата на Холандия миналата есен за равенството 1-1 тук на стадион Васил Левски. Сега възможност пред нашите. Стилян Петров, меко подаване, там Бербатов с глава и това е гол! 1-0 за България. В 27-та минута трикольорите излизат напред в резултата след попадението на Димитър Бербатов. Трети гол за него в европейските квалификации и 36-ти с националния екип. Преди няколко минути изпусна чисто положение пред вратата, но при второто такова успя да отбележи гол. Много важен гол от психологическа гледна точка за нашия отбор. Сега очаквам да заиграят още по-разкрепостено и да търсят нови попадения. Буквално сложи топката върху главата му Стилян Петров. Второ добро подаване на Стилян Петров към Бербатов. Първия път нападателя пропусна, но при втората възможност той не сгреши и ето, че вече водим с 1-0. Капитанът Штрасер не успя да блокира Бербатов. При това центриране на Стилян Петров. Какво по-хубаво от това? 27 минути началото на срещата е 1-0 за България. Нова възможност. Мартин Петров по лявото крило. Задържа топката. Отново подаване към Бербатов. Добре информиран източник току-що ми съобщава, че движението с ръцете, тази люлка, която направи Димитър Бербатов, е за детето на Валери Божинов. Може би отново ще има в този момент подобно движение. Димитър Бербатов избухна в рамките на една минута. Капитанът на българския национален тим отбелязва втори гол във вратата на Люксембург. Като че ли с лекота, с елегантност, Бербатов елиминира Йонатан Жубер и просто остави топката да се оплете в неговата мрежа. Два на 0, този път асистенцията е на Ивелин Попов. Чудесно начало на матча. В 29-та минута вече имаме преднина от 2 гола. Сега засада. Успя Ивелин Попов с този пас да пробие защитата на Люксембург по средата, там където би трябвало да има най-много футболисти и да са концентрирани най-много усилия. Но така е в футбол. Един гениален пас може да изведе човек в строкова позиция. А за изпълнението на Бербатов няма какво да се каже. Дуспа за България и жълт картон за Ерик Хофман. Ето в този момент дръпна Димитър Бербатов, задържа го, закъсня малко с съдийския сигнал главния арбитър Гюлен Демирлек. След това обаче отсъди 11 метров наказателен удар за топката е Мартин Петров. Мартин Петров удар и гол! 3-0 в 54-та минута. Резултатът придобива класическо измерение след попадението от Дуспа на Мартин Петров. Всичко върви като по конец в тази среща. 2 гола преди почивката. Второто полувреме започва с бърз гол за българския отбор. И както каза Яворе, нашите ще имат възможност да повдигнат самочувствието си, да освободят напрежението и да играят по-спокойно нататък. Дано само да не се примирят с този резултат, да търсят отбелязването на още голове. Аз мисля, че